Виж го докъде ми е! Георги! Ха, браво! С него, Любчо! Да, в средата. Има подсигурява стига само, не само продукти. И това. Браво, вече. Ама това високо. След долу ще ме види. Затвори му пътя на топ. Да, затвори само. Айде, айде. Добре, добра работа. Бутай навънка, бе. Виж ли? Ама горе. Зари, Ай, Зари, там бийте за първа. Зари! Повече точно! Да, Виж взе бутай. Виж какво правим. Обърни я! Ах, мале! Браво! Там, вака, зад гърба му, айде бе! Бутай навътре, момче. Нищо! Не дей да бърза! Задръж още малко! Краси! Дай малко напред, момче. Там! Бързо се подготви, Стаси! Бързо, после ще ходи. Се изсека топката. Спокойно, Джио. Зари по-напред, Сеци! Стаси! Тук на Сеци! Пред Сеци има место! Зари по-напред! Тръгни с нея! А, добре, може и така. Добре. Виктор, влез вътре, Виктор. Айде, Марио! Още малко, затвори тук, затвори! Томе! Браво! Браво! Дай сега! Това е. Добре! Let's go! Ай, краси, да вземеш та. Тук, повече са, тук! Айде! Браво! Добре. Браво, Илия! Ама вземем, Наско! Браво, Миле! Дай сега, Тръгни, бе, Георги! Покажи му тръгване, бе, ти на место търсиш! Марио, до края, Марио! Още! Браво! Айде сега, може! Дай ширина, Зари! Цеци, не! То пас не трябва да го бърка. Айде! Не мога да бутвай там на половината, Ромче! На как излез, Зари? Зари, не бързи с това тръгване. Ай, Виктор. Браво, Стаси, браво ти. Участвай. Тук ще ти влезе в средата. Няма да гони. Или му дай първия път, или не мога да бутва на половин метър. Георги, по-навътре. Дай зад гърба на Марио. Там. Ей, виж.
Още Цеци, зари! Цеци! Марио! Марио, няма да те подканем всеки път! Дай му си! Марио! Марто! Добре, браво! Ето го! Стоп там! Обари се с лице към атаката там! Вътре Наско, това ползва не става. Браво, Викторе! Дай! Кога? То пас е излишен там! Сам си! По-напред е пала, бе. О, браво! Можеш! Заримаш! Вратари може, момче! Абе, Марио! Много грешно решение. Ай. Браво! Гол. Хайде, Ти! Вратаря първия път още! Марио! Виса! Нищо, айде, момче, айде да играй! Не ти трябва това разтягане там. Краси, искам те от централната защитници, момче! Той му се разиграва. Оставате на место! На место оставате, айде бе! Що спираме бе? Ей! Чакаме нещо да се случи. Стои на Камбов. И там два пъти бие един удар за една минута. За една минута по един същия начин два гола ви вкарва. Какво го гледате? Водай се. Слония вака. Така, нищо. Отстъпай, вака с него до края. Виктор, отвори, Виктор! Браво, добра работа! Гледайте! Браво, Вака! Чудесен! Ма не го гледай, виж къде се остава за защитника! Не бързи, милей Санчо! Добре, спокойно! Епка, дай 2-3 секунди още! Не са готови! Много е. Той е много добре. Може! Добре! Браво, Краси! Те ти заставаш! Ще мине тази чеша също. Прехвърли! Айде, Зари! С него! Засада си, внимай, Марио! Добре, засада! Ако ми падне стикер, някой ще ме подобре. Да направя този експеримент. Ало, Ще ги вземем после. слушам те. Само един. Да. Без това повторка. И сега сме на матч, и е много добър. Спокоен пас! Оп, тук на крак! След един час. Бързаш, сети! Да. Да. Добре. Остави. Не си ти на Го дадох за... Марио, зад гърба не ми е, Марио!
Аз позад на планата. Ники! Целият титулярен без него. И нямам Вандер. Наско, кажи го, Наско. Александров и Хамза. Спокоен пас. Виж Цеци, виж Цеци. Браво, браво, браво. Напред се бъде си цекам атаката, напред. Ники, пред четворката, момче! Чудесен пас. Марио Дупла. Пред четворката, Ники! Тренера ви любо божан. Криси, защитник. Ей, аз го знам. Джио, спокойно, спокойно, Джио! Ники! Пред четворката, опорен фал, момче! До Криси, бе! Къде тръгна? О, вдясно от Криси, ти и Криси сте вдясно и ляво! Видите го! Цеци, много бързаш с паса. Цеци. Не са готови. Нямаш преса, спокойно. Ники! Браво. Вътре. Тук е. Ей, това много добре. Гледайте ги тия, гледайте ги тия. Ники, още не разбрах къде играеш. Пред четворката на място на нас. Скочи, скочи. Точно така. Към топката. Стига ви изпред варове. Айде да вземе на първа, бе! Саш, взимаш я! Да. Изглеждаш. Ще видиш ти. Любчо ти за кожата. Вътре, вътре! Криси! Георги, имаш 3 решения там. Не ти записва телефона, не си го напълнил с него. Много добър реван. Нямаш място. Играй! Спирайте, момчета! Спирайте, не спира от саята! И взема ръка. И взема съм се засна. Тренирам вика, и аз вдигам ръка пред тренера, пред кубишка. Той вика, Марек, 3 гола на 3 гола писка, не можеш да Мари. Това вече е спуст. Го! Как се набута на себе? Не може да го запиши това. По същия начин, както те го кажа. Как да върна назад сега? Трябва да взема от вас. Нещо, Емиле. Емиле,